Здравейте, привет! Много съм щастлива и много се радвам, че съм поканена именно в Самоков. Защото много обичам картофи на първо място. Да, особено вашите. Но на второ място, защото моя зет така е от тук, от Самоков. И имам така афинитет към града. Освен това, както се вижда, страхотни домакини, много амбициозни хора, стискам палци на цялото събитие. Много благодаря за поканата. И така, на мен ми е за първи път да говоря така по-дълго време пред хора, по принцип пея пред тях. Така че ако припадна да не ви стряска много, само ме събудете някъде след 17 минути. Така, представих зет ми, представих неговата жена, сестра ми. Сега е ред да се представи себе си. Аз съм Габриела Партовска. Тук пише Партовски, заиграла съм се малко с името, но и много хора ме познават под най-различни прозвища сега, ама всякакви, разбирате ли? Сега нека да ви покажа. Сега това си е Партовскай, като луната. Оттам Партовски, както всъщност ме нарекоха и много хора ме наричат Партовски, заради това така много често хората се обръщат към мен така. Оттам Картовски, хора. Картовски, разбирате ли? Пантовки. Гебрио ми казват. Може би нещо от чуждестранно, може би звучи така малко по-велико. Габуца, което не знам, аз си го асоциирам с някакво сирене. Габриелище. Това е още по-интересно. Гибралтар. Гарибалди са ми казвали. Габарник са ми казвали. И габунцел, може би заради косата, не знам. Така. В професионално отношение съм се чувала името и като Габионсе. Надявам се. Не са напях. Това е много интересна, много интересна случка имам. Това е моята кола всъщност. Един Нисан Микра Кабрио, с който се разкарвам навсякъде. И всъщност винаги, когато вляза в колата, си пея. Защото аз съм много така тичам напред-назад. Постоянно много ми е динамично ежедневието и съм много, прекарвам много време в колата си, като там използвам да си репетирам много неща и да пея. Там никога не съм се напяла и хората вече ме знаят и като не са напя. Също и като госпожо. Защото аз преподавам. Каза водещия, че съм завършила музикална педагогика. Много се радвам, че всъщност това, което съм завършила, го и практикувам. И това са моите професии. Певица съм. Да, може би от по-неизвестните за сега, защото нямам нито една собствена песен, която да се върти по радиото и вие да знаете, че това е Габриела. Обаче пък се надявам скоро да имам. Не, всъщност направих. Направих миналия месец 5 детски песни, като започнах от самото начало. Текст, музика, аранжимент, укулеле, понеже свира на укулеле, ето музикант съм също. Свира на укулеле. Запис, след записа, всякакви обработки на звука и така нататък. Промотиране, което е свързано пък с другата ми професия, която малко така се изместих към маркетинга в последствие от международните икономически отношения. Текстописец съм. Маркетинга всъщност ме насочи натам, защото започнах да пиша много копита за социалните мрежи и това така ме наведе на мисълта, че мога да пиша и песни. И вокален педагог. Това са моите три нещица, три като проектчета, които си движа.
не мога само едно да движа, просто няма как при мен това да се случи. VIP Art School, написала съм го така, принципно това сме две момичета, които преподаваме заедно. Виктория се казва, Виктория Георгиева е моята колежка, аз съм Габриела Партовска, оттам идва името VIP Art. Като също може да се възприема и като абревиатура на вокална инструментална практика. И това е едно местенце, което все още така няма облик, но в понеделник ще го откриваме. Ето, вие сте първите, които научават за това нещо. Преди време, даже не преди време, все още това ми се случва, но още откакто така започнах в музикалното училище да уча, много се събирахме на различни рождени дни. И аз винаги си казах, абе сега, какво да му подаря на този човек? Трябва да търся, ама нещо музикално ми се иска, ама къде да го търся това нещо музикално? И затова реших, че ще си създам едно местенце, в което може всеки да си намери подарък за музикант или пък да си купи нещо, което в къщата му да се използва, свързано с музиката. И третото нещо, заради което всъщност може би бях поканена тук на TEDxSamokov, е проекта Your Song ID, така си го нарекох, или на български лична песен с послание, текст, който е свързан само с вас. Примерно, сестра ми има рожден ден на 5 декември, аз решавам, че ще напиша песен само и единствено за нея, но това е по-нататък, ще ви го разкажа. Така, днешната тема е малко така, на две съм я разделила. Защо усмивката движи света? И защо който пее зло не мисли? Те са всъщност две неща, които са много свързани едно с друго. Така съм ги свързала. Защо усмивката движи света? Много хора ми казват, че съм усмихнато момиче, че съм все засмяна, ведра, лъчезарна, усмихната тръпчинки, че показвам постоянно и че съм така в много добро настроение винаги. Обаче, дали пък е така? Може би това се вижда само отстрани и хората не виждат какво ми коства да бъда винаги усмихната. Ето, тук съм дала един такъв пример, че живота ни е свързан винаги с възходи и падения, и ако живота ни е просто една линия, няма емоционалност, това означава, че няма наличие всъщност на живот. Така че това си е част от живота, да имаме и падения. Обаче аз искам да се концентрирам малко върху тази голямата амплитуда между най-ниската част и най-високата. Извинете. И как да я преодолеем? Аз съм си събрала така в няколко, в 6, да кажем, типс. Да. Има ли в тези негативни ситуации нещо, което да извлечем като полза за себе си, то да бъде горивото за това, което предстои да гоним като цел. 6 типс, с които аз поддържам позитивизма си, енергията си и така нататък. Първия е да нямаш план Б. Или пък ако имаш, защото то винаги имаш и друг изход от ситуацията, е да не разчиташ на него много, защото ти, щом си избрал този план А, значи той ти е най-така близък до целта, която си си поставил. Докато план Б ти е малко по-заобиколен път. Какво имам предвид? Когато завърших музикалното училище в Плевен, тогава си казах, не, аз няма повече да уча музика, сега по-добре да си хвана някаква нормална професия, нали? Както нас винаги музикантите ни питат, ама ти какво иначе работиш нормално? Нали? Си казах, ето, нормална професия, сега ще си завърша в Свищов и всичко е наред. Започнах да уча в Свищов, обаче пък да ви кажа, много така се... Започна да ми липсва музиката. Там изобщо не се занимавах с музика. Махич. И почнах да мисля някакви варианти. Сега аз съм го започнала това. Аз не обичам да зарязвам някакви неща. Искам да си мине така цялото ми обучение. Ма как да го направя? В този момент пък Софийския университет пускат
подаване на документи за хора, които са вече завършили с музикално средно образование, можете само с документи да бъдете приети. Викам, ама аз трябва да бъда приета там. На всичко отгоре от Свищов ми бяха върнали дипломата за средно образование. Хайде, Габриела тръгва да учи второ висше образование едновременно с първото от втората година. И това беше нещо много така голямо изпитание, сериозно за мен и за физиката ми, защото в първия семестър, в който всъщност бях и на двете места, аз бях на двете места редовно и трябваше да тичам като луда между Свищов и София, за да мога все пак да си завърша това нещо. За мен нямаше втори избор. Ти прекъсни това, а пък другото ще си го така продължиш. Не, аз си казах, не, и това ще си го завърша, и другото ще си го завърша, така каквото ще да става. И Габриела тича, и в един момент даже и се обадиха от Свищов и казаха, ама, вие знаете ли, че и на двете места, че учите на две места едновременно? Викам, да, знам как. Ама знаете ли, че това не е позволено? Ами, не. Тогава трябва да изберете. Ма как така ще избера? Да, се оказа всъщност, че аз се прехвърлих в едно частно училище, за да си завърша икономиката. И вече завърших и в Софийския университет. Едното 2013, другата 2014 година ги завърших. Така, постоянство. Това е нещото, което всъщност трябва да ни движи напред, за да можем така да излизаме от всяко едно падение, да излизаме на повърхността. Не позволявай на неуспешните опити да те откажат. Аз всъщност имам един проблем с гласа и този проблем ми го казах още в седми клас преди да кандидатствам в музикалното училище. Обаче не спрях да пея. Просто не спрях. Защото исках. И това беше, това ме накара да търся начини, по които изобщо да избегна този проблем с пеенето, който имам. И сега вече хората, изобщо, ако изляза да пея, не го забелязват това нещо. Може би само аз си го забелязвам. Сега тук това е една от песните. Да бъдеш най-големия фен на идеите си. Това е третото нещо, което много ме стимулира и много ми дава надъхване да продължавам напред. Тази идея, която е с песните и с това да направя песен за някого, лична, с послание, я имам много отдавна, обаче всъщност това е първата, която аз исках да ви пусна малко от нея, но може би няма да ви пусна. Впоследствие ще видите в YouTube канала, който имам, Part of Sky. Там можете да видите песничките. Така че трябва да си подкрепяте идеите. В момента имам над 80 песни, които съм направила в порядъка на една година. Даже 60 от тях дали не бяха в 3-4 месеца концентрирани, когато стане един бум така с тях. И хората ми пращат супер яки хора видеа, в които просто толкова много се радват тези хора, на които подарен подаръка, че просто мен това супер много ме зарежда. И това е всъщност и четвъртата точка. Когато имаш отношение към това, което правиш, и макар спънките, го завършиш и чуеш супер позитивен отзив. Хора, за тези песни, които съм направила, хората са ми връщали песен да я поправя, само ако съм объркала някъде някое име, примерно, в изпяването или нещо такова. Много се радвам за това и това е нещото, което още повече ме кара да продължавам да развивам тази идея. Ами това е петия вариант. Нареви се хубаво, пък се успокой и после си тръгни, премисли си го. Това е нещо, което прочиства по някакъв начин, поне мен ме прочиства като ума ми и започвам да мисля по-трезво след това. Пеенето. Ами да, който пее зло не мисли. И всъщност защо зло не мисли този, който пее? Защото когато излезе един изпълнител
на сцената. Сега тук малко разкадровки съм направила. Ето купенето е мисловен процес, това исках да го кажа. Задължително, защото го казвам винаги всеки ден и на учениците си, и на хората, които ме питат за неща относно музиката. Мисловен процес е, защото човек, за да запее и за да пее изобщо, трябва да помисли какво точно трябва да му се случи в тялото, за да може да е приятен за ухото. Сега, един изпълнител излиза на сцената. Водещите го обявяват. Той в този момент е в някаква супер треска, край адреналин го тресе. Адреналина, когато нахлуе в тялото ни, започваме с не знам колко удар в минута да ни бие сърцето, там пък дишането, обаче пък дишането всъщност е едно от основните неща в пеенето. И дишането се случва, ето тук, да, певческото дишане, имаме такова, то се случва с долната част на белите дробове, там където имаме един мускул диафрагма, който може да регулира тези неща. Та всъщност този човек излиза на сцената и преди да запее, мисли за толкова много неща. Мисли за дишането си. Мисли за първата фраза. Излиза, вижда музикантите. Музикантите, там трябва да има синхрон пълен. Мисли си за това, как примерно да не вкара в носа звука, пък да го изкара добре, да звучи и така нататък. Защото, да, по време на песента си мисли всъщност и за текста, втори куплет, как беше, имаше там един вид, дето казваха, абе как беше втория куплет, как беше втория куплет, стигат вече чак до барабаниста, абе ние на коя песен сме изобщо? Това въобще взето не е нищо против барабанистите, много ги обичам. Ето това са всички тези неща, които си мислят певците, когато запяват, нещо ми падна, няма значение. А това пък чуват моите всичките ми ученици. С кулички, акцент, не удължавай краищата, отвори, дръж, крешенто, диафрагма, не знам си какво, там дишай, не бързай и така нататък. Но най-важното е просто да звучим добре, когато запеем, защото отива бе на купа. По-добре всъщност да се каучим на сутринта. Нали? А пък ако пеем, е хубаво тези неща да ги знаем. Така, дори най-известните и най-добрите певци и изпълнители си имат своите вокални педагози. Аз следя много на Никол Шерцингер, вокалния педагог. Тя също има, да. И как ви се струва, дали някой може да мисли за зло, докато пее? Не, аз не мисля, че някой може да мисли зло. Може би ще си мислим по-скоро за това как ще изглеждаме на сцената, така да позираме за снимки, за видеа, макар че и аз да бях Бейонсе и на мен нямаше да ми пука особено. Много ви благодаря. Беше огромна чест за мен. Това са моите канали, Габриела Партовска, навсякъде. Аз отивам да раздавам още усмивки, а вие, когато чуете някой да пее, се сещайте за мен или по-точно винаги. Благодаря ви.